Лека катастрофа с отнемане на предимство стана днес на кръстовище в центъра на Русе. Volkswagen и Opel се сблъскаха в ранен следобед на улиците Рила и Николаевска. Водачът обясни, че не е обърнал внимание на знак стоп, тъй като имал проблеми. Вие сте от Разград ли? За това не сте видяли стопа ли? Не искам да говоря. Пак е станал инцидент. Имаш проблеми, имаме смърт с баща ми. Че много вече благодаря. Щетите по двата автомобила са минимални. Пострадали също няма. Инцидентът обаче е поредното доказателство, че подобни нелепи катастрофи могат лесно да се избегнат, просто като се спазват знаците.